награда на кмет на община Асеновград доктор Емил Крайванов за популяризирането на община Асеновград чрез спорта. Наградата получава състезател по спортна гимнастика Александър Величков Батинков, шампион на земя и висилка на държавния шампионат за 2010 година и 2011 година, на 13-то място в световната ранглиста е на националния отбор на Република България. С пожелания за успех на Олимпийски игри в Лондон за 2012 година. И така,